Известният хомеопат доктор Карлош Пинто, който от години живее и работи във Варна, има алтернатива срещу свинския грип. Коварният вирус той твърди, че може да пребори с авторска ваксина. Тази ваксина срещу грип се използва кръв от човека и да се презработи тази кръв и следващ се инжектира. Всичко е с една база стерил. Няма някакъв консервант, адитив. Това е вид автоваксина, при която няма риск от инфекции и странични ефекти, твърди специалистът. Изготвя се индивидуално за всеки болен и се прилага на малки дози през определен интервал от време. Целта е да се засилят защитните сили на организма срещу външни и вътрешни агресори. Методът, според доктор Пинто, е напълно безвреден и може да се прилага дори при бременни и малки деца. Ваксина има широко спектър от действа. Може да се използва като профилактика или също като терапия. Този човек е един от първите във Варна, изпробвали ваксината на доктор Пинто. Откакто сте започнали тези процедури, от грип, настинка, боледували ли? Не, даже ми изчезна хемата, която много ме мъчеше. 10-15 дни въобще не съм кихал нито нищо. Доктор Пинто прилага клетъчната имунотерапия от 5 години насам и е убеден, че освен при грип помага и при ред автоимунни заболявания. Общо 100 са лекарите по света, които работят по този метод. Сред тях има специалисти от Испания, Съединените щати, Германия, Великобритания, Мексико и Аржентина.